Мини Марица Изток ЕАД, дъщерно дружество на Българския енергиен холдинг, е най-голямата минна компания за открит въгледобив. Основната цел на дейността на дружеството е да осигури ритмична доставка на въглища за термичните централи в региона и напълно да бъдат задоволени техните потребности. Стратегията за нейното осъществяване е въвеждането на високотехнологично оборудване и автоматизация, разработването и реализирането на високотехнологични минни решения, високопрофесионално ниво на кадрите на всички нива, финансов мениджмънт, осигуряващ експлоатационната, ремонтната и инвестиционната дейност и въвеждането на интегрирана система за управление на качеството. Лигнитните въглища са предназначени за снабдяването на топлоелектрическите централи от комплекса Марица Изток, ТЕЦ Марица Изток 2 ЕАД, ЕНЕЛ Марица Изток 3 АД, ЕИС-3 с Марица Изток 1 ЕООД и Брикел ЕАД. Те произвеждат 100% от брикетите и над 30% от електроенергията в страната. Проектният капацитет на инсталираните в дружеството мощности е за добив на около 35 милиона тона въглища, а реализираният най-висок добив, който е отчетен през 1987 година, възлиза на над 27 милиона тона. Продуктивната площа възлиза на около 240 квадратни километра, а в въгленосния контур са разположени 14 села. В източно-маришкия басейн се разработват 3 открити рудника. Трояново 1, Трояново Север и Трояново 3, най-младия рудник, оборудван с най-новата техника, добре разработен на съвременно ниво в технологично отношение, с подредени хоризонти, очертани участъци, истинско европейско лице на открития въгледобив в страната. Тук работят над 1700 души. Пътят на източно-маришката електроенергия, добивана от най-големия местен енергоизточник в България, започва от Мини Марица Изток, гарант за сигурност на доставките и за националната независимост на енергопроизводството. Самия източно-маришки лигнитен басейн, който доставя въглища за тази електроенергия и на който днес се падат над 80% от добива на въглища в страната, е разположен в югоизточната част на Тракийската низина, на около 40 км югоизточно от Стара Загора. Рудник Трояново 3 заема южната част от източно-маришкия басейн и има формата на правоъгълник, ориентиран в посока запад-изток, с дължина около 12 км и ширина север-юг около 2,5 до 3 км. За разлика от първите два рудника, проектът на рудник Трояново 3 се изготвя от колектив на Българския проектантски институт Минпроект и то изцяло от гуменолентов транспорт вместо ЖП транспорт. Първата копка за изграждането на рудника е направена на 24 март 1964 година. Първата поточна линия за откривка се въвежда в експлоатация през 1967 година. Добивът на въглища започва през 1969 година, произведени са 1 милион 357 хиляди тона въглища. От началото на експлоатацията до 10 март 2009 година в рудник Трояново 3 са добити 264 милиона тона въглища и са изкопани 1,5 милиарда метра кубически откривка. В източно-маришкото въглищно находище са съсредоточени около 2,5 милиарда тона въглищни запаси, което представлява приблизително 63% от балансовите запаси на лигнитни въглища и 57% от запасите на всички въглища в страната. Промишлените запаси от въглища на рудник Трояново 3 се изчисляват на 336 милиона 230 хиляди тона. Средната дълбочина на земните маси над въглищния комплекс е 70-80 метра. Основните им показатели са средна калоричност от 1060 до 1850 килокалории на килограм, пепелно съдържание от 16 до 45%, влажност от 51 до 62%. Промишленото усвояване на басейна започва през 1952 година със строителството на рудник Трояново 1, а самото предприятие под наименованието Марица Изток е учредено една година по-рано в изпълнение на 652 постановление на Министерски съвет. Добива на въглища от него започва през 1960 година. По-късно са построени и въведени в експлоатация още два рудника – Трояново Север, начален добив на въглища от 1964 година и Трояново 3 с начален добив на въглища от 1969 година. Като търговско дружество Мини Марица Изток ЕАД е регистрирано през 1993 година със седалище в град Раднево и 100% държавно участие в рамките на Държавната агенция по енергетика и енергийни ресурси.
След преструктурирането през 1999 година и отделяне на някои предприятия и дейности, към настоящия момент основните структурни единици в дружеството са клоновете: рудник Трояново-1, село Трояново, рудник Трояново-Север, село Ковачево и рудник Трояново-3, село Медникарово, както и предприятие материално-техническо снабдяване. Те са разположени в непосредствена близост до рудниците. Основната технологична дейност на Мини Марица изток се осъществява от тежко минно оборудване, добивни багери, насипообразователи и гуменолентови системи. Спомагателната или още технологичната механизация, състояща се от булдозери, турнодозери ДЕТ 250, Катерпилар, Комацу, осигурява по-добра и ефективна работа на тежкото минно оборудване, като участва в подготовката на трасета, планировка и други. От няколко години Мини Марица изток изпълнява програма за обновяване на булдозерния парк с нови машини. В добивните участъци на рудника работят верижни многокофи багера тип RS710, които се използват за изземане на въглища до под 15 метра от котата на стоене на багера. Използва се гумено-транспортна лента с широчина на платното от 1800 мм и 2250 мм. Към момента в рудник Трояново-3 са изградени гумено-лентови системи с обща дължина 54 000 метра. Управлението на лентовите системи се осъществява от централен диспетчерски пункт. Тенденциите за бъдещото развитие на дружеството са преминаване изцяло на гумено-лентов транспорт и в добивните участъци и на останалите два рудника. Другите видове багери за осъществяване на технологичната дейност са абзецери AS5000, AS6300 и AS12500. Те са основни съоръжения за насипообразуване. В рудника има 4 насипообразователя. Основната част от тежкото минно оборудване са роторните багери RS1300, RS2000 и RS4000. При тях основен работен орган е роторното колело с 8 кофи при багер RS1200 и 14 кофи при багер RS2000. Предстои приключване на рехабилитацията на RS1200, за която беше изградена специална площадка на територията на рудник 3, а в следващите няколко години всичките роторни багери в добивните участъци на трите рудника ще бъдат рехабилитирани и техният живот ще се удължи поне с още 20 години. Роторен багер заедно с гумено-транспортната лента и насипообразовател образува така наречения разкривно-транспортен насипищен комплекс, по-известен като РТНК. В рудник Трояново-1 има 2 РТНК, в рудник Трояново-Север 5 РТНК и в рудник Трояново-3 4 РТНК. В Мини Марица изток ЕАД работят два разкривно-транспортни насипищни комплекса с ширина на лентовото платно 2250 мм и насипообразовател AS12500. Първата такава система е изградена през 1986 г. в рудник Трояново-3, а втората през 1996 г. в рудник Трояново-1. За добрите производствени резултати на Мини Марица изток ЕАД голям принос имат добре подготвените специалисти и работници. Подготовката на изпълнителския персонал изцяло се организира в Център за професионално обучение Марица изток към дружеството. Поради уникалността на техниката и технологията, всеки кандидат за работа задължително трябва да е преминал курс на обучение в Центъра за придобиване на конкретните знания и умения. Той е лицензиран от Националната агенция за професионално образование и обучение през 2002 година. Разполага с 5 модерно обзаведени учебни кабинета, 3 в рудник Трояново-Север, 1 в рудник Трояново-1 и 1 в сградата на управлението. Разработени и одобрени са учебни програми за 69 квалификационни курса. Обучението се провежда групово или индивидуално. Обучението на специалисти е преди всичко за усъвършенстване и актуализиране на знанията. Организират се краткосрочни семинари при всяко изменение на нормативната уредба, с която се работи, или при въвеждането на нова техника или технология. За обучението се канят водещи специалисти от даденото направление. Само през 2008 година през различни форми на обучение са преминали 460 работници и специалисти. Един от приоритетите на Мини Марица изток е възстановяването на нарушените терени на площадките, на които окончателно са преустановени минните работи. След не по-малко от 3 години от приключване на насипването им, те се предлагат за техническа рекултивация. През 2009 година за тази дейност, както и за събирането на хумуса, Мини Марица изток ще вложи около 7,7 милиона лева.
3 години след приключване на минно-насипните работи се извършва техническа рекултивация. Земята се връща възстановена с 40 см хумусен слой. До края на 2008 година са рекултивирани и предадени в съответния фонд около 12 900 декара, като се очаква процента да се увеличава за в бъдеще. Социалната политика на дружеството. В тази сфера усилията са насочени към подобряване жизнения стандарт, безопасността и здравето при работа на работниците и служителите. Подписания през 2008 година колективен трудов договор е нормативната рамка на социалната дейност на Мини Марица изток ЕАД. Характерно за програмата през тази година е осъществяването на проект за здравна рехабилитация на колектива на дружеството. Процедурите се извършват в две от базите на Старозагорските минерални бани и във Велинград, като базата във Велинград е предвидено да заработи по тази програма от 1 април 2009 година. Капацитетът на двете бази е общо 200 души на седмица. Общо 40 вида процедури са предвидени в рехабилитационния пакет – водни, магнитни, масажни и топлинни. На 5 януари миньорите от най-голямото българско въгледобивно дружество Мини Марица изток добиха 900 милионния тон въглища от началото на експлоатацията на източно-маришкия басейн. Остават запаси и ресурси за добив на въглища за още 50 години. На фона на очертаващата се световна криза за петрол и природен газ, въглищата все повече се оформят като приоритетен стратегически ресурс за производство на електроенергия. Лигнитите са носители на още един плюс – финансовия фактор, тъй като тяхната цена е най-ниска в сравнение с останалите въглища. Това мотивира изключително висок интерес към подновяване на съществуващите и изграждане на нови генериращи мощности в комплекс Марица изток. За да отговори на този интерес, Мини Марица изток разработва дългосрочна стратегия за интензификация на въгледоби в трите рудника, след като анализът на експертите доказа техническата и технологична възможност за добив на 35 милиона тона въглища годишно след 2010 година. Първият етап от повишаването на производствения капацитет на дружеството е обвързан с приключването на рехабилитацията в ТЕЦ Марица изток 2, ТЕЦ Енел Марица изток 3 и изграждането на нова електроцентрала АЕС Марица изток 1. Общата инсталирана мощност в комплекса ще възлиза на 3119 МW и ще отговаря на потребност от приблизително 28 милиона тона въглища годишно. До края на първото тримесечие на тази година ще бъде обявена процедурата за избор на изпълнител на проекта за изграждане на още една нова генерираща мощност на територията на Марица изток. Основната дейност на Мини Марица изток ЕАД е добив и реализация на лигнитни въглища. Към 10 март 2009 година само в рудник Трояново 3 са добити над 264 милиона тона въглища от началото на експлоатацията на находището. Основна цел и предназначение на добива и реализацията на въглищата е снабдяването на топлоелектрическите централи. Това са ТЕЦ Марица изток 2, енергийна компания Марица изток 3 АД и Брикел ЕАД. Дружеството е силно зависимо от натовареността и потребностите на клиентите си. Поради спецификата на лигнитните въглища в находището, възможностите за пазари извън досега съществуващите са силно ограничени. Основни консуматори на въглищата са топлоелектрическите централи в комплекса ТЕЦ Марица изток 1, ТЕЦ Марица изток 2 и ТЕЦ Марица изток 3 с обща инсталирана мощност от 2480 МW и единствената в страната брикетна фабрика с капацитетни възможности за производство на 1,5 милиона тона брикети годишно. Заедно с това се извършва непрекъснат мониторинг на изпуснатите руднични води, които при необходимост се неутрализират с хидратна вар. Постигнато е и намаляване на емисията от прах чрез оросяване на вътрешно-рудничните пътища. Акционерното дружество има и своя дан в опазването на безценното археологическо богатство на рудниците. В продължение на 35 години се финансират спасителни археологически разкопки. Находките от тях се намират в археологическия музей в град Раднево, изцяло създаден с експонати, реставрирани със средства на дружеството.